И здравейте хора, аз съм Ляни. Днес ще снимам една много яка игра, наречена tankwars.io. И тук си един танк, който се бие с други танкове. Ето има, отдолу има разни нещица. Ето всяко го разцепих. Има различни магийки. Не магийки, пък как да има ръка, не знам. Примерно мога да поставям мини с стрел, отдолу виждате. Е така. Дойди. То сега пък се върна. Но ще го взема. Окей, one kill. Трябва да събираш точки в прозрацията си видео. И който е на първо място е боса. Плечето има повече кръв и взима много повече демидж. Колкото другите. Ох, така. Бързо забира. Боса, и това е боса. Така че изчезна. Така. Тук има нещо. Това е... скрушими. Те са не любимите, защото някой спа. Ще пробвам да убия боса сега с куршуми. Не съм се хилнал. Всяка време. И там. А тези отвърки, работи, са живот. Готово. Да, боса. Изчезвам. Коронката, където е боса. Ето има и имена. Вау, магнита как не се смучи. Умрях. Много е трудна тази игра. Не знам, гледах един клип Дидоди, както играе. И направо беше много трудно. Ох. Изчезай. Не. 2. Ужас. Самолета. Дай малко напред. Така. Ужас, как го убих със самолета. Някакво мина. Това беше моят самолет. Добре. Така. Още самолет. Щит. И магнит. Добре. Тук има някакви айтеми. То се мъртъв. Как няма го убива? Някакъв го уби. И си изхъби патроните. Тук има нещо, искам да го взема. Взема. Това беше Speed 5. Ето. Тук събира. Добре. Една миничка слагам. 2. Не, ужас, сам се гръмнах. Не. Какво пак направих? Това се звук. Спиди ли си включи? Сигурно. Ауч. Добре. Ето аз мисля го разчака малко си самолетчето. Чао! Отиваш си. Не е напълно. 4. Бързо магнита. За Майланди. И аз с спида да вземам. Тук ще се поставя малко минички. Бягай, бе! Сам се гръмнах. Добре, оня ник, дето се пише. Или не, он задолу ще го прочитам сега. Как няма да умираш, Аре, тръгваш си. Не! Мъртъв! Yes, уби го. Добре. Взимам самолета. Тук ще... Аз не го използвам. Опа. Бързо искам хил. Много трудно се управлява. Хила. Добре. Самолета. Той си отива. Убил го с самолета. Той ми е най-любим. Хилче. Така. Хилче. Така, браво. Не напълно. Добре, някой. Рандос. Уби го! Нещо вземяйте ми това, нали? Хил, бе! Много хилче! Yes. Малко да го забавя. Не да го забавя, пак да се разконцентрира. И ми уби.
Добре, направих няколко кила. Трябва да имам точки. Ето аз имам 1200 точки. Добре, краля има 5000. Играта свършва като направим на 10 000. Аз мисля да направя само една игра и това е. Ето го. Боса! Боса! Не! Исках да убия боса. Сега ще пробвам. Не. Той избяга. Ево го! Страх ме от боса. Оп, как го карам? То са на малко. То са на малко кръв. Ще оставим да поживее. Ох, че лаги малко. Леко лаги. Оставих малко такива линички. Убих някой с мината. Един самолет как ми мина? Не. Да. Босата на разчука ми се едно имах шанс. Не знам дали ще имам време за още една игра. Регистрирах се компютъра да знаете. Чудих един. Също друго да знаете. Справя да се кракна банди канал и не успях. Отиваш се, казвам ти. Не се отиде. Хилчейт няма хилчейт. Аз умирам тук. Умрях. Вау. Тук е някакъв ръкавно плана стои. Дано се близо. Много. Боса не взима много точка, което е хубаво, защото не искам бързо да свършим играта. То се знае, че аз няма да печеля. Три самолета. Бързо, пречукай го оня. Не, аз тук не знам къде ми е моя танк. Взех нещо и там щях да го използвам, но не убиха. Патроните са най-любимите ми. Защото супер бързо. Колко айтеми. Колко айтеми за бога. Айтеми. Искам си ги. Айде. Да бягам. Щит. Искам щит. Тръгвай. Рип. Охо, как ги засмухах всички ме удаха. Но трудната за красни ще си много добре. Нищо сега. Да видим какво ще стане. Зареждам патроните. Май ми се изхъбих. Да, що се ги изхъбих? Още на малко. Тръгва си. Нищо, че е на малко. Опа! Ти пък какво правиш? Я изчезва и да няма. По-скоро аз изчезнах, добре. Аз не мога да се управлявам танка нещо, не знам как контролират. Не, контролират екзамен. Не знам. Сега съм повторял, не знам. Така. Така. Някакви самолетчета. Патроните! Yes! Другите дали ще мога да ги взема? Само самолети. Някои заледи пуска се чуя. 3. Значи. 5. Тръгва си. Опа! Вау! Това как ме разби? Не мога да си крам на байни камери някой да ми каже как. Тоест преди може, обаче вече не. Аре, сега отиваш. Тупо, че няма да Добре, както и да е. Това ще бъде този клип, ще се видим в следващия клип.